Уважаема публика, вие сте хората, които ще определите с вашите аплодисменти, когато ви кажа, най-шумният мотор на тази годишния национален мотосъбор Пердоп 2025. Сега ще чуем моторите един по един. Изгасете всички мотори. Първо ви представям Таската от Безделници. Давай, Таска! Дай! Не мога повече да къде да не, това не става. Страхотно! Благодаря ти! Продължаваме! Помнете кой мотор какъв шум издава. После вас тези аплодисменти са важни. Георги Драганов! А това пътя не става. Ой, сега. Това беше Георги Драганов, а сега е време за Ненко Лалов. Благодаря ти. Ако обичаш, ще ти дойде и на тебе реда, изгаси си мотора сега. Красимир Славов! Славев! Благодаря ти, Краси! Ивелин от Легионите! Благодаря ти! Вашите аплодисменти сега, или по-точно да чуем нейният мотор, е Ивелин! Ирена Озунова! Али, Ирен, как ти си? Аймо, не го мъчи, Мацко! Това не става, бата! Не. Това беше Ирена! Сега да чуем Розалия и нейният мотор! А то пътя... Благодаря ти! Симо от Легионите! Айде, Симе! Ето да се зубили, според мен ще спечели. Аз съм за него с Сузуките. Значи, изрие вътре сега. Така, ето не знам, те да
Страхотно изпълнение на Симо и Нено от Анархия. Сега запазете голяма тишина, да чуем мотора Зелената стрела! Чакай да запали! Дай да путаме! Дай да путаме! Не бързайте за аплодисментите, още не е запалял! Газ! Уважаема публика, искате ли преди вашите аплодисменти да ги чуете заедно? Не ви чувам! Палете всички мотори! Публиката, вие сте! Първо искам, изгасете моторите да чувате аплодисментите за вас. Първите аплодисменти... Чакайте, за кой ръкопляскате? За тебе! За мен е по-късно. Ако така мислите да не ръкопляскате, се тръгвам. За точката! Силни аплодисменти! Вие не слушай кой за кой ръкопляска. Аплодисменти за Жоро Драганов! Аплодисменти сега за Ненколов! Нека чуем аплодисменти за Краси Славев! Сега е ред за аплодисментите на Ибелин от легионите! Отиваме към дамите! Аплодисменти за Ирена Озунова! Вашите аплодисменти да чуе за Розалия! Симо от легионите! Нено от Анархия! И Зелената стрела! Страхотен ковровец! Браво! Сега ти готов ли си с решението си? Кой? Дами и господа, нашият мотор на тази годишния мотосъбор, организиран от Мотоклуб Средногорие, Пердоп 2025 се казва... Къде да я намеря? Ирена Озунова! Бързо на сцената! Така се знаех. Тя най-добре, те другите само особено. Мачката другата по-яка. А пък на тая мотора е по-шумен. За най-яка мачка ще има седлото. Мисля, че Roadstar беше. Аплодисменти за голямата победителка Ирена Озунова! Благодаря на всички рокери, които участваха в това страхотно шоу. Сега малка кратка пауза и започваме или по-точно продължаваме купона
с рок маратона. Очакват ги още изпълнения в глобуса на смъртта, стриптиз и какво ли не. Томболата! Не пропускайте да си пускате талоните в томболата, защото освен наградите освен подаръци на аксесуари, някой ще си тръгне с 1000 лева, осигурени от фирма Metal Post и господин Димитър Вичев. Сега на здраве и много настроение! Все е такъв ауспух отзад. Знаеш какво прави? Чуков дед А тия са братя. Ставаше и да разпечели. Единствено, аз съм чакал да едното да се появи този боксер да чуш. Това ще е интересно. Боксера, знаеш как кръжи. Лайфче ли? И така продължаваме с обратен ефект след 10 на 15 минути, така че се пуснем пак след малко. Айде!